Здравей, късмата. Взе ли се добре? Да. Само че ти си да направя. Не съм да направя, ама си карам племета. Еми... Те железопътните карат по релсите. Да, не сега да се видим. Какво ми цъкаш? След 250 метра, дръжте вясно. От големия град София, гледай какво става, всеки става, както си става.